Айде, екшън. И той се преобърна. Това като беше. Един там си изгуби лопатата. Това като за последно, нали, Митко? Това номер не беше такива. Я виж как знаеш. Верно, много му е липсал снега на Митко. Па да виж какви ги прави. Ама как падна мъгла. Вижте каква е мъгла. Вече светлините не се виждат. Влиза и той не ме познава. Къде е Антонио? Койце? А? Койце? Кой? Това да беше. Стефан Кучет. И то нещо ми смърмори, че нищо на децата, па си не година. И тия деца с какви модерни шейни са. Ого, вие забравихте за тия съоръжения. А? Хванахте? Къде са ли съоръжения? Щом питате? Гърмящите. Къде са? Айде, че ще ни свърши и диска. Леле! Уа! И две даже. Я да видим сега. Мале! Там паднал снизу. Айде, давай пак. Големи стадиваци. Аз на това не мога да. Тук е толкова не се чува при нас. Тук има ехо. Има ли още? Хайде, Тони, имаш? Хайде, 3 за щастие. Хайде, и Тони. Дай. А и Тони се е запасил. Абе, вие не сте добре, бе. Да, бе. Не. Повече от мен. Ще ви арестуват след малко. Не, я запали, бе. Не, пипай. Атентат ще си мисля, че правите атентат. Бум! Гледай сега, две. Дали... Ужас. Стига, айде да си изнасяме. Не я пипайте. Не! Не я пипайте. Как сте штураците? Надимиха пейзажата, какво ме ги, какво правят? Хайде, свърши диска, край. Момент. Момент. Какво е това? Леле! Това онова къде си изстрелва ли е, Тони? Ама сега няма да можем да го снимам, няма 0 минути показва. Хайде, спреха и лифта. Гърми ли? Да, не знае как трябва обаче.